И след като събудихме запис точно от преди 40 години в живите архиви, време е сега да разберем кой ще е седмичният победител в играта Лотария или Томбола с касови бележки на Националната агенция за приходите. Започвам да разбъркам веднага числата, за които се крият егенетата ви. Всички, които през седмицата, няколко стотин хиляди души, вие на касов бон БГ знаете много добре каква е равносметката, са регистрирали своите касови бележки. Как става тази игра? Пазарувате, взимате си бележката, записвате сумата, датата и часа, само на която сте направили покупката. И чакате неделя сутрин в нашето предаване, ако компютъра на колегите нападжи и данъчни ви изтеглят, това е щастлив момент за вас. Всяка неделя, веднъж в седмицата, печелите чисто нов смартфон. Той е с добри технически параметри, 4-ядрен процесор, хубав телефон, така че може да си говорите с чисто нов смартфон. Ако не гърми в ръцете ви, разбира се. Освен това, веднъж в месеца може да ползвате и да спечелите благодарение на тази лотария с касови бележки чисто нов телевизор с плосък екран, LED технология. Много е хубав този телевизор. А в края на годината, на 11 декември, ще спечелите и чисто нов лек автомобил. Вече е известна дори и марката и модела на автомобила, но все пак удоволствието да я съобщат ще оставим на колегите, експертите от Националната агенция за приходите. Така или иначе, времето наближава, декември е близко, след месец и няколко дни вече ще изтеглим и голямата награда, чисто нов лек автомобил. Затова нищо не трябва да правите, освен да запазите своята касова бележка. Хайде сега да разберем кой е победителя, спирам компютъра и установяваме, че някой, който е роден на 15 ноември 1953 година, печели току-що чисто нов мобилен телефон. Този някой по традиция в нашото предаване е дама. Жените повече регистрират касовите си бележки, може би имат повече време за това. Мариновска от Плевен, госпожа Мариновска, честито, срещу 16 лева и 9 сотинки от идната седмица вече ще имате наистина ново мобилно устройство. Ако обаче не пазите бележката си, много бързи две резерви. Чиликов от София срещу 31 лева е първа резерва. И втората резерва е Стоянова от София срещу 46 лева и 86 стотинки. Така изглеждаше лотарията тази седмица. Честито на госпожа Маринска. Време е за кратко